around and see if that's my way of doing things for you. Streets long and I can tell you that I lost myself in pain. Run away and leave the train. Today, your this seems righteous, but sure feels still where it stands. Every face is looking grimmer, it holds instead of eyes, and that's running endless, that damn sense is endless. Почвам, здрасти. Здрасти. Кой си ти? Аз съм Цонко. Кой ли съм аз? Цял живот се питам този въпрос. Дядо ти Любен. Кой си ти? Християн. Здрасти, аз съм Добромир от Горна Ряховица и пия ракия. Аз съм Петко, уча културология и съм трети курс в Софийския университет. Браво! Секса! Супер миш. Супер миш. Я покажи хеви металата. Какво обичаш? Бера? Обичам. Себе си. Хубава музика, хубава книга и хубав филм. Мусака. Мусака с кисело мляко. Обичам мотори. Обичам много неща, обичам света. Какво обичаш, Кристиян? Да плам. Ами всичко обичам живота, най-вече бабите обичам. Така ли? Защото са палави, има много палави. На какво мразиш? Чалгата и менталитета на чалгачите. Ами не мразя много, мразя защото да ми напича много главата и да ми е филм. Ами мразя да ме пръскат, когато не съм се намокрила. Мразя кукли. Кукли? Да, от тия белите порциони. Безалкохолна бира. А какво обичаш? Алкохолна бира. Мразя пияници. Макар че се напивам постоянно. За какво мечтаеш? Мечтая да попътувам 15 000 км за 3 дена и да видя 4 континента. Да стана рокер. Мечтая да съм винаги така щастлив в любовта. За какво мечтаеш? Какво искаш да станеш като пораснеш? Да продавам картофи. Какво те е страх? От умрели риби. Екзистенциален страх. От самотата. Света нека си отива на все по-зле и на по-зле да е. Какво те е страх? От плохове. Мъжите не ги е страх. Но мене ме е страх. Може да кажеш за камерата кецове скоро в кината? Какво? Може да кажеш за камерата кецове скоро в кината? Може да кажеш за камерата кецове скоро в кината? Не. Ще кажеш ли кецове скоро в кината? Да, естествено. Кецове скоро в кината. Кецове скоро в кината. Кецове скоро в кината. Кецове скоро в кината. Кецове скоро в кината! Рок-н-рол! I breathe